Здравейте, приятели! Добре дошли в BAD урок номер 6. В днешното видео ще видим как се монтират PVC корнизи двуканални. В случая имаме готови размери отрязани. Два корниза за тези две местоположения. Този малкият корниз ще бъде монтиран на това положение тук над дограмата ни за излъз на балкона, а другия ни PVC корниз ще бъде монтиран тук над прозорците, където да закриваме гледката на комшиите. За целта ще имаме нужда от следните инструменти. Оставяме ги леко настрани. Двете ни PVC корнизи и изкарваме. Абонирайте се, приятели, за да не изпускате още обучителни видеа. Благодарим ви, че сте част от нашето семейство. Винтоверта ни, ударния ни винтоверт. Изкарваме дюбели номер 8, готови закупени. Ето вижте ги, номер 8 дюбел, 50 мм дължина. И съответно винтът е 4,5 размер с 60 мм дължина, т.е. с сантиметър по-дълъг от дюбела ни. Така, оставяме ги и тях настрани. Изкарваме бургия номер 8, тъй като и дюбелът ни е номер 8. И на крайника ни за завинтване на винтове. Затваряме куфарчето настрани и отваряме другият ни куфар, откъдето изваждаме макетен нож. И може да извадим и тази машина, този винтоверт. Значи с тази машина, която е ударна бор машина, акумулаторна, ще пробием за дюбелите, а с тази на Black & Decker ще завинтваме самия ни винт в дюбела. Така, изваждаме. Кутийката ни с винтовете и маркера за обозначаване и се заемаме с монтажа, без да губим допълнително време. Така, значи, тук виждате, че има дупки. Тези дупки се абстрахираме от тях. Ще направим нови, тъй като тези дупки бяха направени от предходен майстор, който не направил добре дупката за дюбела и съответно като цяло плескал работата, така че ще направим наново дюбелите. С бургия номер 6 ще направим нови отвори, откъдето ще минава винтът. Ето, демонстрирам ви. Така. Сега може да направим следното. Да отворим пликчето с бургиите и винчетата, за да направим следния тест. Да видим дали главата на винта излиза от дупката ни. Това е много важно, приятели. Ако установите, че главата на винта минава през дупката, няма как да захване. Виждате ли? Ето така трябва да бъде. Тоест, умишлено не направихме дупката на самия PVC корниз с бургията номер 8, за да може да не излиза главата на винта. И направихме дупката с бургия номер 6. Виждате, която е сравнително по-тънка от бургия номер 8. Така, значи имаме една дупка и виждате, пасва перфектно. Не минава главата, което значи, че правилно сме го монтирали. Така, следващата дупка ще бъде по средата на корниза. Така, по средата имаме една от единия край и сега правим от другия край. Трябва дупката да бъде по средата. Не правете никъде другаде, за да може да не пречим на самите кукички, на които ще закачим и пердето. Показваме. Така кукичките се вкарват по този начин. И като вкараме всички кукички, накрая слагаме стопера. Ето това се слага по този начин. Ето така. И се завинтва. Виждате. По този начин, колкото и да бутаме, няма как да излезе самата ни завеса. Ето, разхлабваме в случая сега стопера, за да го изкараме, за да не ни пречат тези части и си оставяме настрани. Така. Прокарваме трите винта
през дупките ни. И тук по същия начин и по средата. И се заемаме с обозначаването. Ето, както ви уведомих, използваме тази машина за завинтване на винчетата, а тази машина на DeWalt за дюбелите ми. Така. Ако имате една машина, разбира се, ползвайте и сменяйте приставките, никакъв проблем няма за което. Така. Заемаме се с обозначаването. В случая ще използваме жълтата машина, тъй като има тази приставка, която може да си закачиме машината на самия колан. Ето показваме. Така, закачаме го, за да може да обозначиме и да не се чудим къде да подпреме самата машина. Ето, маркирам последния начин. Ето виждате, малко захванам там. И третото го маркираме. Готово. Сега показваме дупките ни. Това е първата ни дупка, това е втората ни дупка, това е третата ни дупка. Другите до тях са старите дупки, които не обръщаме внимание на тях, тъй като са направени от предходния майстор, който си оставил ръцете. Точно поради тази причина, тъй като не е направил коректно монтажа, самите ми PVC штори паднаха. Така, нека сега да се заемем с пробиването на дюбелите. Пробиваме. Както съм ви казал на предходните видеа, в случая ще имаме нужда от 3 дюбела. Не трябва отвора да бъде по-дълъг от самия дюбел. Така че горе-долу до тук ще имаме на предвид. Нали, малко повече да не е проблем, но мисълта ми е да не отваряме цялата дължина, а в случая ще отворим до тук. Така, вземаме се. Важно е да махнете от земята, където може да отцапате уязвима техника, тъй като пада директно върху нея шпакловката. В момента разбихме плочата с ударната ни бор машина, благодарение на факта, че е DeWalt. Ако не беше хубава марка, никакъв шанс ударна бор машина на батерия да успее да пробие тази дължина и да направим отвора. Продължаваме. След като направихме първия отвор, казваме дюбълни. Показвам. Ето вижте. Перфектно влезе. Продължаваме с останалите дупки. Продължаваме и с третия отвор. Така, имаме 3 дюбела. Първи, втори, трети. Следващата стъпка, след като направихме 3 отвора, на нашия таван сложихме дюбелите, сега е ред да прокараме винчетата и да сложим PVC корнизане, в случая двуканален. Поставяме го поетапно. Малко от всяка страна, за да захване. Като забележете, при самия монтаж гледаме да не пробием повече от необходимото. Какво имам предвид? Имам предвид следното. Че когато залепне за тавана, да не продължавате с затягането на винта,
поради причината, че винта ще пробие пластмасовия корниз и няма да захване. Ето вижте. Ще го затегна малко, за да видите. Ето виждате. Продължава да натяга и ще пробие. Съответно ще спре да държи. Така че при това положение е добре. Зумираме, за да видим. Така. Ето. Единият ни корниз е перфектен. Бутаме го и не помръзва. Перфектен монтаж. Така. Няма да монтираме, разбира се, още шторите, поради причината, че ще ги отцапаме. Заради това преминаваме към втория ни корниз. Втория ни PVC корниз, който и то отрязан по размер. Ето, показвам ви. Тук са кукичките, на които се закача пердето. Ще ви покажа в последствие как става самото закачане. А пък тук имаме и стопера. Тоест стоперите се слагат от края на PVC корниза. Абстрахираме се от предходните дупки. Така. Нека да се забършим малко с мокра кърпа от шпакловките, за да не отцапам повърхностите, които докосвам. И се заемаме с обозначението. Показваме, правиме дупка. Ето виждате, първата дупка е направена. Горе-долу през 50 см е напълно достатъчно. Следващата дупка ще бъде тук. Така. В последствие дупката ни ще бъде тук. Така. След което тук. Напълно естествено е бургията ви понякога да падне. Не се притесняйте. Вдигате я и продължавате. И ние продължаваме. Така, перфектно. Сега, на ход е обозначаването. Тъй като PVC корниза е много дълъг и ще се затрудним да го обозначиме на всичките места, ще направим следното. Взимаме бургия номер 6, по-малката бургия, не по-голямата. Не бургия номер 8, с която ще пробиваме, взимаме бургия номер 6. И правим следното. Закачаме корниза на нивото, на което ще желаем да го монтираме. И обозначаваме на най-близките ни места. Така. Това ще бъде първото място, на което обозначаваме. Това ще бъде второто място, на което обозначаваме. И сега, това са ни двете дупки. Това е първата, а това е втората. И съответно ще направим отворите за дюбелите, ще поставим дюбела и за да маркираме останалите места, на които трябва да пробиеме, ще ви покажа какво конкретно трябва да направим, тъй като съм един човек, нали, и нямам втори човек, който да ми помогне. Слагаме го на опция чук. Поставяме на опция чук ударната ни бормашина. Също и перфоратора на снимката може да използвате за направата на отворите за дюбели. И се заемаме с пробиването за дюбелите на двете места, които сме обозначили. Ставаме дюбела. Това влезе перфектно. Следващата дупка правим тук. Вкарваме дюбела и сега поставяме релсата на двете ни дюбелчета, които монтирахме, за да може да обозначим и по-нататъчните места, където трябва да направим отвори. Така, не пристяваме много с двете ни винчета, просто до толкова, доколкото да обозначиме сега къде ще бъдат другите местоположения на
отворите ни за дюбелите. Показваме. Значи какво направихме? Понеже ПВЦ корниза е много дълъг. Захванах с едната си ръка корниза, обозначих двете места, които ми бяха най-близко, къде ще бъдат отворите. Направих отвора с бургията, след като беше обозначен тук и тук. Монтирах дюбелите, сложих винчетата, за да държи самия корниз. И следващата ни стъпка е да обозначим къде ще бъдат и другите дупки. Тоест добавихме с една ръка, която да държи корниза ни. Така, на 3 места трябва да обозначим. Добре, обозначихме тук. Обозначаваме на тези две места. Така, тук обозначихме. И тук обозначаваме. Готови сме. И сега, понеже в нашия случай имаше стари дупки, предходния монтаж, който беше нескопосан, така че обозначаваме къде са нашите. С едно моливче, за да не се объркаме. Сега е на ход да махнем корниза. Тоест махаме двете винчета, които поставихме за да държи. Ето виждаме и дюбелите ни си седят вътре. И трябва да направим още 3 отвора и сме готови с шума, тъй като винаги за зла участ на съседите ни правим тези ремонтни дейности преди крайния срок за шум. Тоест до 10 часа вечерта може да правим шум, сега часът е 9:20. Дължината на дупката не трябва да е много по-дълга, отколкото самия ни дюбел. В случая до тук някъде. Само един дюбел и сме готови. Се надяваме, че няма никачко да съседите. До да сме готови. Сега взимаме дюбелите, 3 на брой, и ги поставяме на отворите. От шум няма. В случая, в който стърчи малко дюбелчето и не желаем повече да пробиваме, може да отрежеме частта, която стърчи. Трите ми дюбел влиза тук. Готово. Сега остана да монтираме самия ни корниз. Монтира се, като завинтиме винчетата ни. Имаме общо 5 дюбела. Взимаме 3, 4, 5 винта. Захващаме го малко от едната страна. Не завинтваме на макс, за да може да виждаме къде трябва да завинтиме останалите винчета. Така че малко завинтваме, не до края, за да може да оцелиме самия дюбел. Хващаме винта, прокараме го през дупката и гледаме все пак да влезе вътре в дюбела. Добре, влезе и предпоследния винт е тук. Така. Перфектно. Както ви казах от предходния корниз, не завинтваме много, тъй като ще пробием ПВЦ корнизът ни. Ето, вижте, няма мърдане. И тук няма мърдане.
И тук телефона ни се запълни с място и спря да снима, нещо, което разбрахме твърде късно. Та резюмето, затегнахме и последния винт, с което корниза ни бе монтиран успешно. Така, след като монтираме ПВЦ корнизите ни, важна стъпка е да забършиме пода, за да може да не оцапаме и самите ни пердета, като ги монтираме. Така че показваме и този процес, който е част от ремонта. Добре, след като монтирахме ПВЦ корниза ни, е на ход да монтираме и пердетата ни. Показваме. Закачили сме предварително кукичките ни на самото перде. И имаме две пердета, тъй като корниза ни е двулентов. На едната лента ще сложим пердето, което е прозрачно, а на другата лента това перде, което скрива всичко. По краищата да сложим тези стопери. Показвам ви точно къде ги слагате. Ако ще промушвате пердето от тази страна, слагате стоперите от тази страна, за да не вземе да ви падне. Единия стопер предварително сме го сложили. Слагаме и другия стопер. Като натискаме и той влиза, така, и сега завинтваме. При самото завинтване той се стяга и колкото и да бутаме надясно, т.е. насам, няма как да падне. Значи си прокарваме пердето от тази страна. Да ги закача. Ето виждате. Така, след като сложихме пердето, е ред и да поставим и този стопер. И от тази страна. За да не падне самото перде. Ето вижте. Сложихме стоперчето. И сега затягаме. За да може, когато го бутнем пердето натам, да не излезе и да не падне. Виждате. Много готово. Остана част и другото ни перде. И сега ги нахлузваме. Готово. Пердето ни е сложено. Закачаме и стопера. Готово. Влезе. И монтажът е готов. Така, ето ни го пердето. Вижте, от едната страна дърпаме и от другата страна дърпаме и отново не излиза. Така, прозрачното перде в нашия случай е отзад, а другото, което закрива напълно, е отпред. Вечерно време може така при това положение да бъде вечерно време, а през деня, когато искаме да нахлува светлина, оставяме прозрачното. Ако искаме да се отворим, по този начин се случват нещата. Добре, продължаваме. Сега, след като монтирахме двете ПВЦ корнизи двулентови, ето тук малкия ПВЦ корниз и сега е на ход големия ПВЦ корниз. За целта сме поставили ето тук от края му двата стопера и от тази му страна няма стопери, за да може да промушим двете ни пердета. Така, сега, разбира се, забърсахме пода и забърсахме инструментите ни. Най-важното е инструментите ни. За целта взимаме тези куки. Както ви казах малко по-рано, през 10 см трябва да ги закачате. И закачаме кукичките на ето това местоположение. Ето тук, промушваме и закачаме. Ето тук. Добре, след като сложихме всички кукички, стъпваме някъде удобно и се заемаме с промушването. Останаха още две кукички и готово. Поставихме си прозрачното перде на дългия корниз
През деня си го издърпваме така надясно. От тук не излиза, тъй като има два стопера. Те са две парчета. И се вземем с промушването им. След което ще ги заключим с стоперите от отгоре. Така, това няма да отнеме много време. Вземаме се. Имайте на предвид, че тези плътни пердета тежат. Точно поради тази причина трябва да се монтира хубаво релсата. Тъй като ако не се монтира хубаво, от тежестта на пердетата ще падне. Така както беше паднала и от предходния монтаж, който заварихме ние на наетия от нас апартамент. И за да не занимавам наемодателя, направо ги разкачих и наново ги монтирахме. Тъй като го съчетахме с полезното образователно видео, което сме създали за вас, за да спестите някой лев и да видите как става, а пък и да ви мотивираме и вие да запретнете ръкави и да го направите, тъй като смятам, че който има желание, може да го направи, пък е нещо приятно за разнообразие. Добре, издърпваме сега плътното перде надясно. Ето така. И се заемаме с промушването на второто и последно перде, след което поставяме стопера и сме готови. Това също няма да отнеме много време. Промушваме ги и с което сме почти готови. Вземаме се стоперчето, поставяме го. Ето тук. Стопер за ПВЦ корниз дворелсов. Така. Ето тук, където нямаме стопер, може да завинтим едно винче. Тъй като в нашия случай нямаме стоперче, а във вашия случай може да завинтите по абсолютно същия начин едно винче. Ето по този начин винчето е завинтено и пречи на пердето да излезе. Ако нямате стопер, това може да го приложите. С което сме готови. Както виждате, сме готови с монтажа на двете ни пердета. Ето сега ще ви демонстрирам малкия ПВЦ корниз. Издърпваме плътното перде, издърпваме прозрачното, отваряме се. Така. Затваряме прозрачното. Ето вижте. Може да вземете една връзка, да завръзвате ето това плътното. Ето тук се слага една панделка, една връзка. Правите си го на панделка и стои хубаво ето по този начин. Ето сега го дърпаме и тук демонстрираме качествения ни монтаж. Издърпваме плътното, издърпваме другото плътно, остава прозрачното, след което дърпаме прозрачното, отваряме си прозореца, показваме горе релсата. Така. Сега дърпаме прозрачното ни перде и дърпаме и плътните ни пердета, за да не ни виждат и комшите. Както виждате, драги приятели, сме готови. С малка доза желание и с малка доза време може да постигнете абсолютно същия резултат. Имаме пердета на прозорците ни, на дограмата, с което завършихме и този ни урок. Благодаря ви, приятели, че гледахте Bad Koce урок номер 6, монтаж на ПВЦ корнизи. Ще се радвам да споделите това видео с вашите приятели. Ако сте го харесали, натиснете бутона лайк. Ако имате някакъв въпрос, коментирайте отдолу. Ще се радвам да го прочита и да ви отговоря. Абонирайте се за канала, за да не изпускате още полезни видеа. И до нови срещи!